Паднах на главата си. При това падане счупих 2 шийни прешина. Имах 3 месеца пълна парализа на крака и ръце. Ако не бяха Walkmax обувките, нямаше така бързо да проходя и така добре да се чувствам. За Бойко Найденов Walkmax се оказаха истинско откритие. Обувките, които му върнаха радостта от ходенето. Като тръгна да ходя, първото прохождане беше с тези обувки. Те ми помогнаха да не се спъвам, затова смятам, че това са обувките за мен. Почувствай и ти лекотата на движението с обувки Walkmax. Представяме ти най-новия модел Walkmax Fit. Уникалната заоблена подметка на Walkmax спомага за равномерното разпределяне на тежестта по време на ходене. По този начин стойката на тялото се подобрява, а напрежението в ставите намалява. С Walkmax Fit напрежението от ходенето е разпределено равномерно и всяка стъпка е по-лека и по-приятна. Уникалната заоблена подметка на Walkmax Fit имат 6 отделни пласта. Те ти осигуряват комфорт, еластичност, стабилност и устойчивост на хлъзгане. Walkmax Fit имат и антишок подложка за допълнително удобство. Блесва форма с Walkmax Fit. Подметката е с дебелина 4 см. Осигурява перфектна опора на стъпалата и поддържа глезена стабилен. За мен Walkmax е начин на живот. Живот като ми е хубав, аз с тях се чувствам удобно. Що ми е хубаво, то какво му трябва на човек? Нищо. Вземи още сега обувки Walkmax Fit за него и за нея. В 2 универсални цвята – сив и черен. Вземи ги само за 119,90. Ако си член на клуб 5 звезди, получаваш 20 лева отстъпка. Намери ги в магазините ни и на Walkmax BG. Обади се и поръчай още сега на 0280 843 81. Посрещни пролетта с новата пролетна колекция на Walkmax. Ежедневни, елегантни, спортни и разбира се с заоблената подметка Walkmax. Избери свой любим пролетен модел. Не се бави, за да не те изненада топлото време. Посети магазините ни в цялата страна.